Това е MT-16, следващи от списъка. Капак е доста поръждясъл. Има вода в радиатора и в момента не иска да запаля акумулатора, е нещо слаб. Иначе това е на 900 и колко? 934 часа. Щом е вода в радиатора, предполагам, че няма да има интерес да ви го покаже. Пред, отзад, не мога да го запаля, както казах. Да. Колкото може да се види, двигателя, това е.